Здравейте! Време да се погрижим за нашата винтидж визия. Реших да направя това клипче, за да ви покажа няколко трика как да си направим винтидж прическа и по-точно Victorian Rose. Най-основно нещо, което трябва да се научим, е как да навиваме рол. Взимаме един кичур, който е отпред, взимаме два пръста и започваме да навиваме този кичур около пръст. Хващам го като с щипка с големия пръст и се получава руло, което продължавам да навивам и вече го формам в каквато форма искам. Мога да го дигна така, мога да го обърна в тази посока и да се получи по-като бритон такъв нагоре. Мога да пусна целият бритон надолу и след това да го защитя така. Ще получи паднала коса на лицето. Взимам едно парче и ще го топирам от вътрешната страна. Тази страна я оставям гладка, защото тя ще бъде лицето. Започваме с къси движения от скалпа нагоре да вдигаме. Вдигаме ръката, като бутаме косата надолу. Задържаме и поливаме това нещо с лак. Оставяме да съхне в тази посока. Същото нещо ще направим с следващата част от нашия бритон, като този ще го топирам вече и от двете страни, защото е вътре. И пак лакирам. С това нещо ще създадем обем в цялата ни ролка. Трета част. И мисля, че това е достатъчно. Така ще изчакам само мъничко да изсъхне цялото това нещо. Започвам леко да срещам цялото това чудо от външната страна, тази, която ще бъде обърната към хората. Два пръста и въртим. Тук даже мога да хвана така с двата пръста краища. Обикновено ето в този момент на навиване и да си нямам на къде ще тръгнат нещата. Тук се получава офюрче. Сега това офюрче трябва да го хванем с фиби. Използвам златни фиби, защото съм бруца. Опитвам се да прокарам фибата възможно най-близо до скалпа ми. Ще вкарам да е по-дълги, като съм хванала веднъж по-близо до основата на рола и следващата ще хвана и горната част. И пак се опитвам да захвана за косата, която е близо до скалпа. Мисля си да направя още една ролка тук. Като тази ще е по-малка и дори няма и да я лакирам, да я топирам. Ето така да вървят една зад друга. Сега същия номер с фибрите. След като е оформена, ето тази част може да я дръпнем надолу, за да закрие и да направи по-дълго рапанче. Топирам от задната страна, тази, която ще бъде скрита. Така. Ще хвана този кичур и ще го навия този път навътре. Ето по този начин. Колкото мога да видя е... И започваме да забиваме пирончетата в ковчега. И преди да излезем, правим един много важен чек. Дали тази прическа ще издържи на това? Може да се танцува цяла нощ. Пожелавам ви много скоро да имате
повод истински да си направите прическа, грим, да се облечете, да си сложите shiny stockings и да отидете на танци някъде. Целувам ви и ми липсвате. Чао!